Пресаждане на саксийно растение. Как да задържим влагата в саксията за по-дълго и да помогнем на растението да расте по-здраво? Стокосорб 660 микро. Първо слагаме почва на дъното на саксията. След това слагаме директно в засаждащата яма 1/3 от препоръчителната доза стокосорб 660 микро и я смесваме с почвата. Стокосорб е гранулирана нетоксична добавка за почва, абсорбира вода и увеличава обема си до 600 пъти. Задържа влагата и минералите в зоната на корените, освобождава водата постепенно, когато растението има нужда и помага за по-здрав растеж и по-рядко поливане. Внимателно поставяме растението в центъра на саксията. В отделен съд добавяме и смесваме останалите 2/3 стокосорб 660 микро с пълнежния материал за уплътняване. Уплътнете около растението с пълнежния материал, като го натъпчете с умерена сила, така че да не смачкате коренището, но и да не оставите растението без достатъчно опора. Накрая не забравяйте да полеете растението обилно с вода.